И това, приятели, беше моят звезден момент. Изобретих смаляващия лъч 1000. Наблюдавайте. Дъмпи! Дъмпи! Добре си! Патицата бе смалена. Както виждате, макар и смален, обектът е невредим. Впечатляващо е! Как ще го направим отново голям? Просто е! С моя голям бот 8000! Мама! Каква има, Уайли? Иска ми се да имаше начин да споделя моята дълбока любов към науката с целия свят. Може да ти построим нещо. Да, например, твоя статуя е с огромен мозък. Сега се нуждам от експерта по коли Петуния. Някой каза ли Петуния? Това прасе е готово за работа. Просто елате долу в моя гараж. Уиди, време е за риболов. Уиди, не съм хващал камион. Добра работа, Уиди. Насочи го насам. Сигурно е тук някъде. Какво? Оф! Забавяне, забавяне, забавяне! Този контролен панел! Не мисля, че работи! О, тези непослушни контролни панели! Опитвах се да избегна това! Говори Уайли Койота. Уайли, обажда се Бъкс. Знам, че имаш почивен ден, но... Именно. Няма да говоря за работа. Значи не искаш да помогнеш с поправката на космически кораб, а? Кораб ли каза? Уайли, ако не поправим контролния панел, Марвин ще трябва да остане тук. Това няма да стане, ако в екипа има сертифициран гений. Да поправим този кораб. С моите специални инструменти това ще бъде лесна работа. Лимонада от малини? Мисля, че намерих проблема. Смутито ми. Аха, опитай сега. Слава на космоса! И на шантави деструители, разбира се. Каските, каските! За работа време е. Инструментите и екипа са тук. Да започваме, нека творим. Хей, ще бъде чудесно. Помогни и се отзови, няма какво да ни затрудни. Време е за по-тежко отмуркане. Ще натиснеш ли бутона, братко? Здравейте, шантави строители! Как върви Петуния и Уайли? Невероятно! Приключих ви колите, вече имате режим подводница! Внимание! Бъбъл каска 6000! Ще ви позволи да дишате под водата! Петуния, Уайли, надминали сте себе си! Просто си вършим работата! Пригответе се, строители! Време е да се гмурнем в забавата!